Миси ръцете, всеки ден. Миси ръцете, всеки ден. Сега ръцете ти са чисти, но няма къде да ги изсушиш. Тогава ги изтръскай, тръскай. Тогава ги изтръскай ги добре. А сега косата. Миси косата, всеки ден. Миси косата, всеки ден. Сега косата ти е чиста, но няма къде да я изсушиш. Тогава я изтръскай, тръскай. Тогава я изтръскай я добре. Ами крачетата? Ми крачетата, всеки ден. Ми крачетата, всеки ден. Сега крачетата са чисти, но няма къде да ги изсушиш. Тогава ги изтръскай, тръскай. Тогава ги изтръскай ги добре. Миси ръцете, всеки ден. Миси ръцете, всеки ден. Сега ръцете ти са чисти, но няма къде да ги изсушиш. Тогава ги изтръскай, тръскай. Тогава ги изтръскай ги добре. А сега косата. Миси косата, всеки ден. Миси косата, всеки ден. Сега косата ти е чиста, но няма къде да я изсушиш. Тогава я изтръскай, тръскай. Тогава я изтръскай я добре. Ами крачетата? Ми крачетата, всеки ден. Ми крачетата, всеки ден. Сега крачетата са чисти, но няма къде да ги изсушиш. Тогава ги изтръскай, тръскай. Тогава ги изтръскай ги добре. Миси ръцете, всеки ден. Миси ръцете, всеки ден.